Здравейте хора, днеска правим видео, часът е 8:10. Надя сега се облека. Аз такова видеото. Сега бях при майка ми. Надя без сама, нали ти без. Така, скоро днеска имам напиша. Затова нямам много. Ето вижте колко. Но ето тук хора. И стана някакъв прогрес да направим, защото аз не знам как ще се справя с тези работи. Стават ми 1, 2, 3, 4, 5, 6 реда, майко. Хора, ще си оставя телефон и ще ме гледате как пиша. Да, хора. Майко, не изпусна телефон за малко, ще отпускам с щупен телефон. Но пак работи. Нали така, Надя? Пак работи. Този телефон е от Англия, хора. Този телефон е от Англия. Хорица! Сега къде ме молила, че го заврехме? Газът! Не, че го заврехме. Скоро заврех си, моля. Аз съм много сърки. Розе, обаче. Хора да дам, ако да знаете, че хора... Хора, ще да ми на камерата, да. Хора, сигурно се загубихме. Няма го. Черно е някъде. Момента знам на къде. Габри! Габри! Колечките ти бе? Това на пешко ли бях? Това е само за локото. Да, леко ти още. Това е на пешко. Къде му е така ми? Не знам къде е цвето. Ма не ли е това цвето? Не. Това е на пешко. Това на пешко ли? Не дойде от камерата. Май да. Да, това е на пешко. Я да питам да кажа. Виж къде е цвето? Хора, пешко много нахранен. Мога е то на избича. Искаш да ти го взема? Ама не той го е взел на рождо, сега не отида да си взема чисто нов. Бастин. След това да напише това и това. Галя каза, че няма да ходим, после да го вземеш. Верно е. Пати на хан. Тук ще си го натъквам с стик и е готов. Нали така? Ма не, трябва да си вземем това. Пак лети обаче това. Пак лети обаче ми дара лепил. Я търси това в чантата ли мога да лепил? В чантата ми няма. Не, в моята чанта. Дали има лепил? Дали не? В едно на съседиче. Тук е. Да, това. Ама намери го. What? Хора, как го намери Надя, хора? Да, бе, ето ти го самолетчето беше в... Кажи да на хората, ето тук.
Ето го Само го дай. самолетчето. Това е на Пешко, но... Ай, не. Ма дай го. Айде, отиди на Букука. Ето моето самолетче лети повече. Вие после ще... Хора, вие после... Дай тиксо да го залепя. Тихо. Вече си имам. Аз имам два. После и аз ще се взема един. Кога? Ма леле, Галя, дали ще ни даде? Чак до вечер. В 4-5. Когато не е жега. Имаш ли ножица? Да, будь такова. Ножица. Да. Да мога да го отрежеш. Го отрежа. Може, ма ти... Дай. Атка. Атка. Ай, Гали, намерих твоето такова. Да, самолетчето не го намерих. Той си да там на земята. Къде ви? Тако. Е, билото самолетче.